Здравейте! Днеска ще ви представим една жена, която оправи своя проблем благодарение на продуктите на EOR. Здравей, представи се. Здравейте, казвам се Стевка и имах проблем с щитовидната жлеза, хипофункция на щитовидната жлеза, като не произвежда определени хормони и имах много проблеми здравословни. И отиде на лекар. И преди да започна да ме запознаят с тези продукти, ходих на лекар, правих си изследвания. Изследванията ми не бяха добре. ТСХ-то ми беше доста високо, ТС4 беше ниско. След 3 месеца употреба на продуктите и след отново направени изследвания, хормоните ми си бяха в норми. Би ли казала, ти докато започна да пиеш продуктите на EOR, сега ще кажеш точно какви продукти си пила, лекарствата, които доктора ти изписа, дали паралелно с продуктите на EOR си пила и лекарства? Значи доктора ми изписа лекарства, хормони, които ги пиех само 5 дена, защото ми навредиха. На третия ден започнах да се чувствам още по-зле, на петия ден ми беше много зле. И просто спрях да ги пия и изцяло само на хранителните добавки на EOR бях, 3 месеца ги пиех. Като какво си приемала? В смисъл, ние тук сме показали алоe с коприва, рейше, Vita Active, коластра знам, че приемаш и супер омега масни киселини. В какви дози? Баланс. И пробаланс. И пробаланс, да. Алоето го пиех 3 пъти по 100 мл. Пиех всичко в по-големи дози. Рейшето го пиех 2 пъти по една капсула. Витамините те се пият 1 път по 5 мл. Омега пиех 3 пъти по една капсула. Коластрата 2 пъти по 8 мл. Пробаланс 3 пъти по 5 хапчета. Супер. А в момента продължаваш ли да пиеш добавки? Да, в момента продължавам да пия добавки, макар и различни. Съм много доволна, чувствам се доста добре и не ги спирам. Добре, т.е. ти в момента оправи твой проблем с хранителните добавки, доста сериозен проблем. Да. Би ли ми казала, след като отиде и си направи изследвания и видя, че хормоните ти са в норма, имаше ли отново среща с този лекар, който ти предписа лекарство? Да, аз отидах с изследванията при него, той ги видя, каза, че са много добре. Питам какво съм пила, т.е. аз му казах, че не съм пила неговите лекарства, защото ми навредиха и че съм пила натурални продукти, нали? Хранителни добавки, от които съм се излекувала. Той ме попита какво съм пила, аз му показах тези на EOR и той каза, че е запознат с тях и че са много добри и да продължавам да си ги пия. Добре, благодаря ти, Стефи. Можеш ли да кажеш нещо на всички хора, които гледат, тип като послание? Ами да, мисля, че в това време, в което се намираме с тези пандемии и вируси, трябва всеки да обърне внимание на здравето си и да приема повече здравословни, не знам, витамини, вещества, не знам как да го кажа. За здравето си трябва да се погрижи повече за здравето си. И мисля, че тези хранителни добавки на EOR са доста добра превенция. Да бъдем здрави, преди да се точно така. Да. Благодаря ти много за този изключителен пример. Желая ти здраве и продължай се напред и надявам се, и не само се надявам, но съм сигурна, че от тук нататък ще бъдеш все по-здрава. Да, и аз благодаря много и всички да са здрави.